Здравейте хора, здравейте хора, аз съм Мирко и ще правя клип на Drum League Soccer 16. Аз съм скак на нея. Имам доста, имам Роналдо, Меси и други. Чакайте, че тук дадоха жълт картон на Иниеста. А червен. Мисля да смена малко Суарес за Тони Крос. Добре, те добре. На вратата ми е Девид Дехеа. Мисля, ето така да играя. Хубава е тази игра. Много. Сега е гадното, че вали дъжд. На кого я дадо? Гол. Червен картон са доспали. А, не. Какво стана? Чакай. Да го дам на забавен кадър. Удари Меси, нещо му стана. Сега ще видим или не на Меси. Не. С сигурност не беше на майна. Не. Ао. Не. На... Чакай. Сега ще... На Тони Крос май му направиха нещо. Да, на Тони Крос много, много, много лошо го таковаха. Искал съм да направя нещо, да видя Тони Крос. А, не ми изманен нищо. Ох, ще се включа вратаря в действие. Окей. Няма вкарам, аз от това ове много не вкарвам. Беше точно към вратата. Но така. А, няма влизам в пъ... Дебройне, али Дебройне? А, те ще ми вкарат, мале. Супер. Моят Дехец е много силен. Засада имаше. Ихи, какъв беше той пас, бе. Аз имам 15 купи, 15 пъти съм печелил това и съм на първо място. Сега вкарам. Уху, с Меси вкарах. Вижте го на забавен кадър, да го дам малко по-бързо. А. Ето към Меси. Как вкара голът. Да, беше страхотен гол. Аз съм побеждала едни 12 на 0. Бяха май... Не, Париж, да. Париж тук ги бях победил. Хоп. Хоп. Ех, исках да направя този смеси. Вкарвал съм така с всеки играч. И не с всеки. Тони Крос. Гол на... Не, не, беше на Крос. Удари града и Меси я добави. Супер. Невероятен гол. От страна на Тони Крос и Меси. Ех, арве. Арве, Иску. Иску. О, добре, че беше. Мале, Дебро не купа, а Дехея, бе. Супер, Дехея, бати силния. На врата. Тук мах да си паза тези хора. Аре, ехе, давай, давай. Неймар поне, че е бърз. Супер, бразилка май беше, да знам. Не, не беше бразиле. Аз съм вкарвал и бразилета, и англичета от центъра. Indicated 2 minutes of stoppage time.
Доста е хубава играта. Гол. Уху, 4-0. С Неймар. Не слушайте това тук, какво ви говори. Аз ви говоря. Свърши по времето. Започваме пак. Ехич ми пресече паса. Аз имам и други силни футболисти. Не ми давай жълт картон на Пепе. Ето, ако се стане, той то с някакър корнер. Всъщност беше събутнала малко мрежа. Чакай, аз към на забавен кадър. Я дай да видим, или май го побутна. Не беше побутнала, ма. Карай. Е, греда и излез. А там имам свободни. Ехи, ще исках да подам на Неймар. Не, не. Жут картон път на Тони Крос. Е, поне не е червен. Пътете има червен. Хоп. Хоп. Ех, ей, греда. Беше доста хубаво. Сега да им дали ще бъде гост. Крос. Крос вкарва. Още един гол и Тони Крос ще има хет-трик. О, готово. Сега ще го прескоча. Ех, исках да го прескоча. Сега искам да направим нещо, но не знам дали ще стане. Чакай. Ех, че вратаря я хвана, ма нищо. Е, за сега имаш честно. Аре сега по. Ти ми трябва да беш фала, ма. Ех, е, къв вратари Матея. Хъдам да мине между краката. Охо, хет-трик с Тони Крос. Аре, опускай тебе. Сам Меси. Охо. Гол. Седем на нула. Той сигурно че му ги бия. Някъде един гол няма ми вкарат. Пък седем да ми вкарат. Тук ще пробвам с Меси. Е, трябваше малко, малко по-силно и ще ще май да бъде гол. Бих. Let's. И така, хора,
ще приключвам клипа. Исках само да ме видите как играя. Ако ви хареса, харесвайте, абонирайте се и коментирайте, ако нещо искате направя. И чао, хора! Надявам се да ви е харесал клипа как играя. Довиждане!